Здравейте, приятели! Аз съм Меги Попова. Вие сте с Утопия Дистопия. Това е подкаст за философия и политика основно. А днес с мен е Михаил Мишев, който е политолог, активист, правозащитник, с когото ще си говорим за една тема, която вече сме обсъждали тук в нашия подкаст с Виктор Лилов, с Огнянка Сабов, с Юлиана Методиева, т.е. темата за това какво се случва в Газа, какво се случва в войната между Израел и Палестина и можем ли да назоваваме вече нещата с истинските им имена. Точно по този повод ми е много интересно да разкажеш, тъй като Михаил стана част наскоро от една правозащитна организация Amnesty International, която наскоро излезе с един доклад. Можеш ли да разкажеш за този доклад? Докладът е, че Израел извършва геноцид в Газа. Да. Благодаря първо за поканата. Съвсем наскоро станах част от управителния съвет на Amnesty International България. Имайки предвид, че организацията е съвсем млада. Преди около 2 години официално стартира работа, въпреки че опитите за създаването са по-дълги. Относно доклада, с който излезе Amnesty International, важното е всъщност, че го назовават с името геноцид, имайки предвид, че други организации се опитват да избегнат тази дума. Веднага реакциите бяха от израелското правителство, че докладът е политически, че всъщност Amnesty International работят по политическа поръчка, нечия, чия не се разбира, но основната идея беше, че те отхвърлят твърденията и всичките доказателства и анализ, който са си направили Amnesty, който е в период от няколко месеца. Важното е да се отбележи, че в доклада всичко се случва чрез потвърдени случаи от хора на местно ниво и от анализ, например, на речи, над 100 речи на различни представители на израелското правителство, в които всъщност те това отбелязват много, като нещо много важно, че представители на високо ниво в администрацията подканват официално за изтреблението на палестинците, за заличаване на Газа, изравняването и с земята. Имаше такива и за дъжд от бомби. То ние съвсем в началото, след атаката на Хамас, чухме тази реч на Йоав Галант, която стана много известна. Той ги нарече човешки животни. Каза, да, че ще има пълна обсада на нитивите. Няма да има храна, няма да има вода. Всичко е затворено. И един от акцентите на доклада, обвиненията се, че този геноцид минава доста през глад, причиняване на глад. Да. ICC също повдигнаха въпроса за целенасоченото използване на глада като средство за изтребление, за убиване. Amnesty го потвърдиха. Всъщност важното е да забележим кога се появява доклада. То е малко след официално пускането на уорентите. Да, за това също е добре да си поговорим. Да, Международният наказателен съд излезе с заповеди за арест. Заповеди за арест, да. Точно така. И всъщност доклади на малко след заповедите за арест. Интересни бяха и реакциите на световните лидери, особено в Европа. Реакциите на САЩ не бяха изненадващи за никого. САЩ изключително много подкрепят Израел. Те са основния всъщност донор и на средства, но и на оръжия на Израел. Въпреки това, по-интересните изказвания бяха в Европа. Борел, който е външния комисар на Европа, той веднага след пускането на заповедите, той каза, че всички членки на Европейския съюз, които всъщност са подписали и Римския статут, те са задължени да изпълняват заповедите за арест. Въпреки това, например, Германия казаха, нали, че да, ще се съобразим, въпреки това ние имаме правото да решим
вътрешно как ще процедираме, имайки предвид и историческия контекст. Да, да, да. Сега, реакцията на Орбан в Унгария беше интересна. Той, въпреки че, нали, Унгария е част от Европейския съюз и са задължени според външния ни комисар да изпълняват заповедта, той каза, че ще покани Нетаняху и няма да се съобрази с заповедта. От други страни също имаше подобни реакции. Франция имаха много интересна двойна позиция. Аз по такъв начин я тълкувам. Да, уважаваме правото на Международния наказателен съд. Въпреки това, ние пак ще се го обсъдим вътрешно. Великобританията не са част от Европейския съюз, но тяхната реакция беше също подобна, доста унизителна. Българската реакция също доста липсваща, освен пуснатата на сайта на Външно министерство една позиция, където се казва, че разбират заповедта и така нататък. Правителството ни ще си обсъди с външните ни партньори какво да се случва. Това означава ли край изобщо? Ние сме говорили с други тук събеседници. Аз усещам някакво отстъпване и от договорите, международното право, което е изградено особено след Втората световна война с цел да се установи мир и да се предотвратят геноциди, да се предотвратят престъпления срещу човечеството, военни престъпления. И сега сякаш света, или това, което наричаме с геополитическия термин Запад, казват, ами всъщност, ако международното право не е на наша страна, то защо не е международно право? Усещаш ли подобни настроения? Абсолютно. Виждаме и двойния стандарт. Всъщност, масовите протести в Запада, понеже повече внимание се обърна върху протести в Запада, не в другите страни, където също имаше големи протести, хората са на улиците заради двойните стандарти, които виждат и усещат. Паралела между Украина и Израел за някой е несъвместим, за някой пък всъщност точно показва отношението, имайки предвид, че имаше заповед за арести на Путин, mm-hmm. след която западните правителства възхваляваха решението на съдиите, възхваляваха така... Нека правото да възтържествува, да, никой не е над правото. Самостоятелното решение, което са взели съдиите да поискат ареста. Месеци след това се появява същата позиция за ареста на Нетаняху, Галант, в която всъщност позициите всъщност са обратните. Либералната демокрация, в която се опитваме уж да живеем, всъщност се вижда, че не работи, или по-скоро работи на база интереси на управляващите, а не на база принципите, върху които би трябвало да съществува и се е опитала да бъде създадена. Най-малкият пример за опит за вмешателство, имаше и такива позиции от съдиите в ICC, че няма да допуснат външен натиск, което говори, че върху тях се опитал да бъде наложен такъв натиск, да вземат определено решение. Всъщност, те са решили да с голямо, предполагам, с голяма доза страх, но и правота да застанат зад правото и зад истината. САЩ имат такава клауза, че могат да нападнат всъщност ICC, ако, нали, в Нидерландия, ако техен гражданин на САЩ или всъщност Ally, което е съюзник на САЩ, бъде арестуван. Имаше такива изказани позиции от републиканци, но и от демократи в САЩ, които настояваха за атаката на съдиите. На съдиите, да. Ако Нетаняху бъде арестуван и всъщност навлизане в Нидерландия. Това е нахуване. Потресаващо едновременно, но и за хората, които са се интересували назад исторически от работата на този. Това е ICC, Международния наказателен съд, който разследва няколко неща. Той разследва, да кажем, за хората, които не знаят, лидери
или особено важни политици с власт в света за военни престъпления, за геноцид, за престъпления срещу човечеството и какво друго. Май още нещо имаше. Но тя, съда преследва, разследва и обвинява най-накрая определени лидери. И сега ние, ако видим историята на този съд, който не е много голяма, ние виждаме как той тенденциозно винаги е разследвал някакви хора от по-скоро Африка, от не това, което наричаме Запад. И ето виждаме вече пример за първия път или един от първите пъти, в които е насочено дело или заповед за арест срещу съюзник на САЩ най-вече. И каква е реакцията? И ние можем да, извинявай, да се запитаме всъщност каква е била ролята на този съд. Интересното, ролята на съда аз не бих я коментирал, тъй като не съм и юрист. Да. По-скоро на мен е интересно опозицията, която извършва правителството срещу народа си. Например, масовите протести в редица страни, имайки предвид и в България също, има една голяма пропаст между какво света вижда, имам предвид населението, какво те наричат геноцид, какво те наричат престъпление срещу човечеството, какво те наричат терористи, ако щете дори. Всяка малка политическа заигравка от различните правителства. Това са милиони хора, които са излезли на улица да протестират. В САЩ бяха изключително грозни сцените с бойща от полицията над протестиращи. Случаите в Нидерландия дори наскоро с арестувани младежи, бити. България за щастие не сме стигали до такава ситуация, но се усеща напрежението и всъщност разделението между мнението на народа и политическите заигравки, както казах. За някои явно е по-важно да запазят политически си връзки и отношения с определени страни, от това да защитят правото, да защитят истината, понеже в момента много се дебатира каква е всъщност истината и дали живеем в истинско общество, пост-труд съсайет. Ние сме имали разговор върху тази тема с моя колега Георги Герджиков, но като спомена Амстердам и тези събития, които наскоро се случиха, и аз си казах следното. Има една група от обществото, които ние тук, те се наричат по-скоро, и може би ние спадаме, но те се наричат евроатлантици, и една от основната им тема е за дезинформацията в момента. И аз видях този пример за очевидна дезинформация, но нямаше нищо в тази посока казано. Тоест, нямаше възмущение, когато дезинформацията я правят от израелска страна, хората, които подкрепят Израел. В тази връзка можеш ли да разкажеш накратко тази случка с Амстердам? Какво се стана тогава? Всъщност, след футболен матч са се събрали хора на площад и запалянковци, понеже играеха израелски отбор в чужбина. Израелски запалянковци са се опитали да свалят знамена на Палестина и да атакуват всъщност хора, които са събрали на мирен протест и събиране там, при което всъщност отговора е на агресията и агресия и всъщност израелските агресори, които сте първи започнаха атаката, получиха доста бой. Тогава всички медии излязоха с позиции, че протестиращи са били израелци, но не казаха каква е истината, каква е причината да се стигне всъщност до сблъсъка между двете групи. В България случай беше много зле отразен. Ако това се нарича журналистика, аз не бих се нарекал журналист. Аз може би забравих да кажа, че ти си журналист най-вече. Да. Можем ли да поговорим за състоянието на българската журналистика и в контекста на това, което става в Газа? Как се отразяват тези новини?
В България не се отразят по никакъв начин, освен когато стане въпрос за защита на израелската позиция или оправдаване на израелски действия. Например, сега с доклада на Амнести в БНР ми попадна заглавие, което беше шокиращо. Вместо да се обърне внимание върху доклада и по същество какво се казва в него и какви са заключенията на Amnesty International, че това, което се случва в Газа и в Палестина е всъщност геноцид. Редакторите или предполагам журналистите, които са работили по статията, са написали заглавие, в което опровергават всъщност позицията на Amnesty с думите Израел отхвърля през тяхната позиция. Абсолютно. Да. В едно сутрешно предаване ми попадна разговор за Израел и Хизбула. Случая беше следния. Хизбула изстрелва от ракета, която всъщност се удря площадка детска и ранява някакви хора в близост. Дебата изобщо не се свеждаше до атаката, не се свеждаше до Хизбула, Израел или Газа и палестинската съпротива. По-скоро беше един разговор, в който всички гости се съгласяваха един с друг, че това е недопустимо и това е терористична атака и това са терористи. И през цялото време се въртяха снимки на конкретната площадка, която се вижда, да, има ракета, но някак си ми беше много, като журналист и като човек, ако щете, грозно да се обръщат внимание през целия разговор само на една малка площадка, имайки предвид, че имаме достатъчно кадри и от журналисти, но и от външни организации, в какво се случва в Газа. Дори в доклада на Amnesty, част от доклада е направен на база сателитни снимки, изравняването на определени селища и градове буквално с земята. Това е нивото на журналистика в България. Темата за Палестина изобщо не се поддържа, не се и повдига. Само единствено, когато се опитва да запазят името и позицията на Израел. И малко повече за журналистиката, да кажем. Ако трябва да пак да се върнем на по-глобалния контекст и история на Европа след края на Втората световна война и всички тези примерно декларации за правата на човека. С Юлиана Методиева сме говорили за именно дискурса за правата на човека в рамките на този геноцид вече. И тук е, въпросът е следния. Когато говорим за Холокоста, има такива оправдания, които са свързани с това, ето, то се извършваше нещо страшно, особено от Германия. Ние не знаехме. Някой нещо вършеше. И ние изобщо не знаехме. И това беше, ние не знаехме, докато сега, ето виждаме, не че искам да сравнявам двете, но в някакъв смисъл това е дискурса на дехуманизация и на унищожаване на хора. Ние знаем всичко. Всичко се случва пред очите ни. Излъчва се наживо, така да се каже. Защо реакцията е такава? Тоест, излиза, че знанието или незнанието не е ключово. Не е ключова истината. Защото затова е подхванах всъщност темата за двете позиции на хората, на обществото, какво те усещат и виждат и разбират. И какво хората на власт всъщност виждат, усещат, разбират и искат да направят. Наскоро разговарях с един, просто ще споделя пример, наскоро разговарях с един приятел, който е участвал на една дискусия, на която имах представители на НАТО. И при него въпрос защо не се обръща внимание и не се говори за това какво се случва в Газа. Вместо това се повтаря темата отново и отново за Украина. Генерала от НАТО, човека от НАТО всъщност е казал, ами аз мисля, че всъщност прекалено малко се говори за Украина и прекалено много за Газа. Нали? Ето това е разбирането под
подсъзнателно разделение между нас, ние, близките ни, имахме такива и коментари от предишния ни министър-председател. Те са различни, нали, бели, с образование. То, Кирил Петков. Да, за украинските мигранти. Сравнявайки ги едва ли не с тези, които са от Близкия изток. Истината не е важна в днешната ни политика, колкото отношенията и интересите, които преследват. Например, Германия. Тази травма, национална травма, която носят от Втората световна война, предполагам им пречим и то на обществото и много сериозно да погледнат какво се случва наистина, а си го прекарат през собствената призма какво те са направили и кого трябва да защитат. Тук се повдига и въпроса за има ли някоя държава право да съществува? Ами не. Никоя държава няма право да съществува. Нали... Можем ли да го обясним това? То е self-explanatory. То само се обяснява себе си. Никоя държава по никое законодателство, по никакво право, никъде записано, няма право да съществува. Всяка държава се бори за съществуването си, всеки народ се бори за съществуването си. Ние просто живеем в много по-спокойни времена, отколкото сме живели в миналото. Някак си сме забравили, че войната е около нас, че диктатори падат, както наскоро, и други се въздигат, че има държави, които са така наречените провалени държави, където гражданските войни са ежедневие за хората. Просто в Европа сме свикнали с комфорта да не ни е толкова близо. И сме забравили за това. И сме преминали в следващото разбиране за съществуването на света, че всичко е така, както вече е устроено и няма как да се развива напред или назад. Да, това е огромна тема за състоянието на безалтернативност, което бива налагано от, както ти казваш, политическия елит. Няма алтернатива. Да. Друга е и всъщност идеята защо Израел смята, че имат правото да съществуват на тази определена земя, което до голяма степка се свежда само единствено до вярата им и това какво е писано във Втората или в Библията. Въпреки, че нали, на база религия на теб не ти се дава никакво право върху ничия земя или върху ничий народ. Някак си обаче пак сме приели, че Израел по презумпция имат такова право. Интересен е въпросът, например, защо след Втората световна война не се дадоха територии в сърцето на Европа, на Израел. Германски, примерно. Да. Но сега тук това е също много такава трудна тема за говорене. Може би аз бих опитала да защити тази позиция, в която Израел има право да съществува, тъй като още преди това там има израелско, т.е. еврейско население, нали, тази връзка религиозна, която ти споменаваш. Освен това, сега ние тук с Виктор Лилов сме си говорили, има до някъде някои много крайни такива, има съчетание за срещане между позициите на едни крайни ционисти и на антисемитизъм. По-точно, тъй като идеята е дайте да ги изхвърлим, да не са при нас, дайте да ги изселим някъде, да си съществуват. И ето това го виждаме и при Тръмп в САЩ и в тези крайни републиканци, в които са от една страна крайно десни, от друга страна много подкрепят Израел и защитава такива ционистки позиции. Ми то е интересно, понеже точно държавите, които са създадени от мигранти, са най-анти-мигрантски настроени. Например, САЩ, това е купчина просто различни народи, които са съединили под някаква идентичност, която са създали. Израел по същия начин, всъщност Израел се създава от евреи, които бягат и идват от цял свят да се настанат там. Но е много странна идеята, че палестинците могат да бъдат антисемити, имайки предвид, че самите са семитски народ. И разликата е огромна между това да бъдеш антисемит и антиционист.
Да, това е много важно и ние непрекъсно го повтаряме. Но и самото нали, присъствието на определен народ, на определена територия не ти дава никакво право и ownership, нали, собственост върху определената земя, тъй като най-глупавия пример, който може да дадем е унгарците в Румъния, имайки предвид, че нали, или с Украина и Русия същия принцип е. Това, че има руско говорящи с руско съзнание хора на определена територия, не я прави искон на руска територия. Нито пък унгарци в Румъния. Но ако ти ме провокираш да отидем към една философска тема и разговор, като казваш, никоя държава няма право да съществува, и казваш, всяка държава се бори за своето съществуване, но от позицията на силата те могат да кажат, ами ние също се борим за нашето съществуване, ето, борим се, унищожаваме другите и това е вид борба за съществуване, това, че вие сте слаби, то има и такива позиции, казват, ами ето, ние сме силни, вие сте слаби, това е правото, правото на силата. Би било резонна позиция, ако живеехме във времена, в които нямаме подписани декларации и разбиране за това какво са човешките права, какво е демокрация, да не говорим пък за либерална демокрация. И опита да се покажеш като единствената демокрация в Запада, в Изтока. Ако ти така не ги отстояваш тези неща, не се представяш като такъв, а си кажеш, ами да, ние сме един народ, който иска да окупира определена територия, да избие определен народ, както се казва, тогава по друг начин ще изглежда маса с картите. Обаче, докато се позиционираш като единствената демокрация, единствената страна, в която се спазват човешки права в Близкия изток, въпреки че е установено, че там съществуват на база апартайд режим, е някакси дволично и много опасно като прецедент за това какво може да прави една държава самостоятелно, с собствени решения и подкрепено от съюзници, стига те да бъдат от нашата и добрата страна. Да, големия проблем за решаването на този конфликт е САЩ и тяхната подкрепа. Особено сега след избора на Тръмп. Чуха се гласове и по неговите назначения, които той готви или вече е направил за военен министър, за ръководител на ЦРУ и така нататък. Те са крайно, крайно про-израелски, крайно про-военно настроени като цяло срещу Иран, срещу там техните врагове в Близкия изток. И дори се чуват такива гласове вече, че ще се стигне до пълна анексация на Западния бряг. А мен ми се струва важно и куриозно, защо не се говори за това, което става в Западния бряг, защото всички казват, ето, Газа, там са хамасите, там са терористи, но в Западния бряг няма хамас. Тогава какъв е аргумента? Тук отново говорим за държавна политика. Всъщност Галант много активно говореше за окупации. Те се изслучват, има достатъчно пример за това как се позиционират и подкрепят от IDF, от военните в Израел, заселници. Достигнали сме до момент, в който да се опази живота на палестинците, които живеят в Западния бряг, има доброволци от цял свят и живеят сред тези хора няколко седмици, месеци, за да осигурят спокойствие. Защото когато има чужденци, явно практиката е IDF и заселниците са много по-несклонни да ги атакуват или да обсъдят семейство и да тероризират населението там. Има достатъчно интересни случаи, например, на компании, строителни такива компании, които вече продават апартаменти и показват как би изглеждал Северна Газа, например, и територии в Западния бряг. И всеки може да си купи явно вече земя. Предварително, да. Има изградени, поне плановете така показват, как биха изглеждали сградите, квадратура, който показва много интересна заигравка между държавната политика и държавниците и всъщност бизнеса, как гледа на това какво се случва. Защото те виждат възможности там,
Така че не са против. Да. Подобен казус и примери бяха от световната, от Втора световна война, когато днешни световни компании са подкрепили всъщност Хитлер. Например, една подобна компания е Boss, които са изработвали униформите на армията на Хитлер. Те хвалят ли, имат ли го в каталога си? Ами не мисля, но нали, е важно да знаем и тази част от историята. Да. Цялата тема за бизнеса във войната или бизнеса с войната и до голяма степен това е причината, една от големите причини за тези войни, които са несвършващи. Най-вече в Близкия изток е в така наречения военно-промишлен комплекс в САЩ. Той трябва да работи. Това са частни компании, те са инвестирали в политици, те са дали пари на тези политици и очакват резултати. Абсолютно. България, всъщност и Чехия са едни от най-големите производители на оръжия в Европа. Ние изнасяме много, много сериозни количества оръжия и боеприпаси в Азия, в Близкия изток, дори в Африка са намирани наши оръжия. Но нали, това е и много интересна тема с как говорим за демокрация, но в същото време имаме едни лобита, едни организации, които си купуват и то в САЩ дори и нали, така, легално, ако щете, политици. Затова и резултатите на изборите в САЩ са неизненадващи, защото народа всъщност отхвърли Байден като управник по ред причини, но много млади хора всъщност отказваха да подкрепят кандидатурата му заради позициите и всъщност подкрепата му към Израел. Той има една много така известна и интересна реч пред Конгреса преди много години, където казва, че Израел е най-големият им съюзник и ако е нямало Израел в Близкия изток, те ще си създадат Израел. Да. Нали, след това, когато смениха кандидата си с Харис, очаквайки да привлекат определени гласове, които вече са загубили, така иначе, всъщност анализите показват, че не са си върнали, минимален глас са си върнали, дори с опита. И беше интересно да се види как се взимат решения в тези партии, представих се за демократични, либерални. Всъщност избора ставаше единствено само на база вътрешно опозициониране и кой носи пари. Имаше други кандидати, които в продължение на десетилетия се следват едни и същи политики, които показва какви политици са всъщност държавници. Те бяха изолирани и отхвърлени от Да. И самата Камала Харис после не се разграничи толкова от позициите на Байден по отношение на Израел. Тя се опита да бъде по-неутрална, но на моменти, особено в един от дебатите за президентските дебати, аз имам усещането, че те се караха кой повече обича Израел. Но да, в България всъщност интересното е да видим нашите нали, както ти каза, евроатлантически, прозапад, демокрация, либерални ценности и партии, как се позиционират? Ами никак. Което е куриозното, защото имаме крайно десни партии като Възраждане, които застават зад палестинския народ със собствени си цели всъщност, очаквайки всъщност подкрепа от западните демократично настроени политици и партии, там не се получи такова нещо. Даже обратното, имаше определени гласове от ПП и ДБ, които заставаха зад Израел и защитаваха правото на Израел за защита, самозащита. Да, така се представя винаги позицията на агресор като самозащита. Това е и на Путин също позицията. Винаги ти, или на САЩ и на войните, които са водили. Да. Винаги през самозащита. Нали? Но ти каза, не се позиционират, някои се позиционират, снимат се с израелските организации, лобита, израелското посолство и така нататък. Сега тук куриозното е, че може би Възраждане са единствената
партия, като партия, които са застанали на тази позиция, която по-скоро подкрепят Палестина, но според мен това е заради наратива на лицемерието. И те това го използват, тъй като казват, ето защо трябва да осъждаме, ето Путин също има право да се осъжда. Абсолютно, аз затова и казвам, че те го правят по лични цели, политически цели. Да. Но пак е показателно за ТПП и ДБ също го правят по политически цели. Да не отлеят гласове, които те всъщност не знаят кои са им господавателите, не си ги познават, толкова са се разширили в позициите си, че... Но както и да е, интересното е, много интересен коментар, статус пусна Явор Божанков, в който беше коментирал Газа и всъщност неговата публикация беше по-скоро свързана с Втората световна, с Израел, но в края беше написал едно изречение, което му отваря като врата, евентуално в последствие да каже, ама не, всъщност аз съм говорил за тези неща. Много интересни подходи използват определени политици да си запазят името и в бъдеще, имайки предвид, че всички знаем, че диктатори, например, искането за задържане на определени лица се случва след години и тяхното осъждане се случва след години, да, десетилетия, да, след престъпленията им. Но нали, отварянето на подобни вратички да си кажем, ама не, ние сме били на правилната страна на историята, е много интересно и деликатно да се погледне как го използват. Например, ПП, тотално не говорят за това нещо. Сякаш не съществува в публичния дискурс, нито в медиите. Не само ПП, но ти ги даваш пример като... Нали... Ако трябва да, ако са били много активни в защитата на Украина, например, украинския въпрос, с това, че Путин е агресор, с това, че е така нататък, какво става с... Ами, интересното е, нали, обяснението защо не говорят, аз съм обсъждал тези неща с определени хора в тези партии и така, ама то не е обществено значима тема, нашия народ не го интересува това и за нас е важно да се фокусираме върху вътрешните ни проблеми, имайки предвид защо, политическата криза. Защо Украина да е обществено значима? Питайки същото, те казаха, ами то така се случи. А всъщност те създадоха усещането за нужда и за как се казва, за моментност, че момента трябва да се реагира. Нещо изключително спешно, за спешност. Постоянно говорейки за това нещо и потвърждавайки определени тези от Запад, те създадоха това усещане за значимост и тежест като обществена тема. Сега не се случва. Да. Малко към... Ти спомена преди малко нещо като... Нещо свързано с Германия и как те имат историческа вина и как това им пречи да... посочат това, което Израел извършва, посочат военните престъпления и така нататък. Но тези всичките, пак се връщам на постигнатото след или опита за постигнато след Втората световна война. О, не! Декларации за права на човека. Това са заявките за универсалност. Тоест, идеята е, че тези неща не бива да се случват не само с евреи, но и с... Нали, всеки път ли трябва нова и нова група да пострада от това нещо? Едно е какво е написано и би трябвало да се случва по книга. Друга е реалността. За съжаление, ние говорим и пишем много хубави неща, много често, но действията ни не ги затвърждават, даже и обратното. Това всъщност даже и храни популисти крайно десни. Как можеш да защитиш либералната демокрация и изобщо тези хубави неща, когато държавите, които така или иначе са определили като проводник на тези идеали и принципи, не ги спазват. Аз не мога да ги защита в момента. Ти си абсолютно прав. Според мен това е наблюдението, че това са само думи и лицемерните двойни стандарти създават скептицизъм към така наречената либерална демокрация. Съвсем резонно. И затова наблюдаваме тази вълна на популизъм и на криза на либералната демокрация. Аз съм
Аз съм съгласна с тук с тебе. Искаш ли малко да се върнем на Amnesty International и на доклада и по-скоро можеш ли да разкажеш те с какви неща се занимават, с какви неща се ангажират, за да дадем контекст на този доклад? Amnesty International е една от най-големите и значими правозащитни организации. Те сега са и движение всъщност из цял свят. Основната им работа във времето се е била фокусирала върху райони като Африка, Азия, Южна Америка, но нали, ето отново усещането, че ние сме си уредили нашия двор, например, в Запада, всъщност, осъзнавайки, че не всичко е перфектно и при нас, те отварят и различни клонове, така и създадени клон в България. Основно се занимавали с човешки права и с кампании, позиции да се защитава човешките права против антидиктатори, хора, които всъщност нарушават човешките права. Това е основната им работа. Да, и когато... как се реагира, така да кажа, в България на този доклад, който излезе? Как се приема? Аз, ако трябва да бъда честен, не виждам някой да го коментира изобщо. Освен ако отразение е едно, обсъждането е друго. Споделихме един пример за начин за отразяване на доклада, но в България няма интерес. Да. Не се и вижда нито от медии, нито от политици, имайки предвид, че това е една от най-големите и значими правозащитни организации в света, излизайки и то с много силна кампания в световен мащаб за геноцида в Палестина и в Газа. Отново ние се правиме на глухи за случващо се. В доклада много добре са посочени определени случаи, в които Израел, армията на Израел, IDF, които са на терен, убиват деца, убиват цели семейства и жилищни сгради, които няма никакви доказателства, дори наченка, че Хамас могат да бъдат там. Показват и анализирани клипове, които са качвали самите военни от IDF в техните си социални мрежи. Щастливи, радостни. Те се хвалят и, да, с това. Да. И с закани, че ще изринат Газа, че това е края на палестинския народ. Имаше едно много интересно видео, Белинкат всъщност бяха го качили, но и отразено в доклада на Amnesty International, за една група IDF военни, които, понеже един военен е имал рожден ден, са му позволили да срути една сграда, като подарък за рождения му ден. Да. Това показва, това дава всъщност разбиране за това какво се случва и какво се допуска на терен от израелските власти. Имаше един казус преди време с едни, как се казва, с измъчване на хора в на концентрационни лагери за палестинци. И дори имаше протест срещу, т.е. протест, в който се искат права да бъдат измъчвани тия хора. Да, това се обсъди в техния кнезет, да, което да. Е всъщност народното им събрание. Имаше такава комисия по конкретния казус. То беше станал въпрос за изнасилване по особено брутален начин. Абсолютно, да. И управляващи хора от парламента им, от Народното им събрание, бяха възмутени, че всъщност това става публично достояние и всъщност, че се реагира така анти или против тези мерки. И всъщност, както казваш, ти подканваха за още по-сурови мерки. Но това е истината. Наскоро бяха освободени палестинци от такива лагери и един от тях в интервю всъщност се вижда, че той няма спомени от измъчванията, които са му били наложени и през които той е трябвало да премине. Той е тотално загубил памет и съзнание. Аз малко ще спомена някои неща от този доклад, само за да прозвучат. Там се казва, че се констатира един безпрецедентен мащаб на военна офанзива, невиждан за 21 век. Има
констатира се намерение, защото много е важно в съда, Международния наказателен съд, когато се разследва геноцид, да се установи намерение. И те в случая, те не че са съд, но са организация с изследване, те констатират такова намерение за унищожение на Газа. Разбира се, сериозни психически и телесни увреждания. Както казах, сме виждали кадри, виждали сме брутални кадри пред очите ни. Сякаш, както казваш, истината няма значение. Глада, разрушаването на болници, училища, университети, всички университети. И то цялото население, мисля, че вече е разместено. Т.е. мисля, че 70% от жилищния фонд е разрушен. Така че това е една и тук дистопия, може би, в реално време случваща се. Аз искам да те питам накрая, ти как, защото съм питала и другите мои събеседници, как виждаш решаването на тази криза, конфликт, война? Аз виждам значимостта на казуса. Изхода за войната и за палестинския народ, който да е изход, ще бъде краен, ще бъде загуба. Това са стотици хиляди хора, които са загубили семейства или собствени крайници или психически дори наранени. И това са милиони свързани с тях хора. Какъвто изход да излезе войната, той не е хубав за палестинския народ. Надявам се, Израел ще се върнат в границите от 48 година. Но казва се за мен е по-важен как виждаме ние вече демокрацията и западния свят. Западния свят като че ли успя да отвори вратите си първоначално дори за народите от глобалния юг, нали, така наречен. Хора започнаха да се препознават в принципите на демокрацията, в човешки права, в либерални ценности. Тези казуси с Украина и с Палестина и Израел всъщност обърнаха представите и аз не виждам добро бъдеще за демокрацията в света, което се свързва и с човешки права, което се свързва с изобщо функционирането ни в този глобален свят. За палестинския народ, както казах, какъвто изход да има, той не е благоприятен заради травмите и загубите, които са преминали. Но пак казвам, надявам се Израел да се върнат в границата от 48 година. Вече при извършеното унищожение, всеки изход, както казваше, вече е късно. Това трябваше да стане, т.е. някакво решаване на този конфликт трябваше да стане много по-рано с помощта на международната общност, да не се правят, че тази окупация на Израел, която беше обявена за незаконна от ООН, не съществува. Аз всъщност за край ще поставя един много провокативен въпрос. Имаме геноцид, който се случва сега. Тези хора ще имат травма, която евреите са преминали след Втората световна война. Какво правиме за палестинския народ? Намираме ли му място под небето, създавайки му изкуствена държава, както Израел е създаден, или просто оставаме един геноцид така? Защото казвате са същите. И накрая пак се стига до същата. Да. Това е... То цялата катастрофа на Холокоста, това го конститутират и изследователи, които се занимават с това и самите еврейски активисти и хора, които са преживели това варварство срещу тях. Катастрофата е в това, че това не води до нищо добро. Това е цялата трагедия. Това не е някаква саможертва. Не е като в някакво освободително движение. Не е нещо, което има положителен резултат. То има абсолютно негативен резултат. За съжаление. Тоест, това е провал. Мисля, кой беше казал наскоро, че това е провал на човечеството. В крайна сметка. А пък накрая, вече още по-накрая, защото подкастът е за утопията,
Ти имаш ли някаква твоя утопия? Представил ли си си утопия в широк смисъл? Обгърна до толкова дистопични моменти. Това е интересен въпрос и не мисля, че съм се замислял. Който говори много за света, в който живеем явно. Да, утопията и отсъства. Сякаш. Много ти благодаря за този разговор и ти благодаря за позицията и за работата, която вършиш. Надявам се да е било полезно. Надявам се и вие да споделяте на този разговор, тъй като обикновено тези разговори за газа се потискат от алгоритъма. То си личи. Но благодаря на вас, приятели, и до скоро!